said Camille. Yes, can they have us family proclaimed? Imitiram groši. Govori Big Brother, ženi imaš 2 minuta da se izneseš, šta je to? Mrzim ja! Ti ga daril pa na Big Brother, където му каза, че има 2 минути, се изнесе на края. Говори Big Brother, Василе, времето ти свършило, само че още 365 дни. Говори Big Brother. Чува се. Калине, ти и паваш ли с Big Brother, а? Не са и пава и с Big Brother, Калине. Кои са твоите номинирани за тази седмица? Писаш ли нещо, защото вече си тръгваме? Чакай, че не мога да мера. Обай, не тя, закусвани се. Не, аз да питам, да. Нищо не питай кой. Вниманието на пътниците,